Драгошиново, на 3 км от Самоков, разположено на десния бряг на река Искър, в малка вътрешна котловина, оградена от заобрани планински склонове. Според легендите, името на селото идва от името на стар шивач. Той се казвал Драго и всеки път, когато го виждали на пътя, хората казвали: Драго шийни ново. Известно като селото с най-много гнездящи бели щъркели, но също и със своите уникални обичаи и традиции. Те са свързани с отбелязването на новата година, с присъщите му мечкари, с отбелязването на Василев ден и пръстенярството и наричанията за късметник. Стопеницата, на която в ледените води на река Искър на Йорданов ден се топят новозадумените невести в селото за берекет и здраве. Друга много интересна традиция е отбелязването на празника на селската черква – Тодоров ден. На времето в село Драгошиново е имало голяма църква, която била отнесена от придошлите води на реката. Местните жители изградили нова и трябвало да я осветят. Но това се случило по време на Великите пости и хората се зачудили какво животно да дадат в курбана на своя светец-покровител. Сетили се, че ракът е безкръвно животно и дали негов курбан. От тогава е традицията да се прави рачно. Селото е населявано от много млади хора, които не го напускат, съхраняват и ревностно спазват своите обичаи и традиции.